собственици. Онзи ден беше накълтала във вилата на господин Елен. Е, да, и той е пребил това. Ще стигне и до него. А сега, моля ви, не ме прекъсвайте. Слушайте, та госпожа Ван Дам побезняла от яд, взела един голям чувал и натикала котетата в него. Тъкмо се чудела какво да ги прави, когато зърнала колата на търка. Уважавани от вас, господин Елемет, и метнала чувала на задната на седалка. Нали, господин Елемет е председател на дружеството за защита на котките в града? Така, в смисъл той да им бере грижата. И какво според вас се направил той, като ги открил в колата си? Върлил ги в първата кофа за бутон, без никаква жал. Господин, върлил живи котата в кофа за бутон.